Не. Самата го виждах 3 пъти. Вълк. Диво прасе. Диво прасе, голямо с такова. Он го е заснел, пратил го даже там долу на тя. Долу на люцерната къде? Да. Май за тежки. Да. Две имало вчера. Днеска може да е герой на мача. Отапа! Дай го. Нищо не играеш тук, като играеш като на такова ден. Четири. Ай, духи ще. Да, пас, ja. Да. Биве, Тони. Ей, докъде е Сашо? Два пъти тук ли това дошла? И най-важно е да има един бърз отзад централен защитник. Иванката. Винките и килата. Да. Ай, чао. Не. Винките и килата. Да. Ай, чао. Не. Винките и килата. Да. Ай, чао. Не. Хубава топка да има. Ай са! Стига бе там. Браво! Браво, Стеване! Ти на турниро гледай на Яблоница вкара 4 гола. 3 гола. Мисля да ти пасва да е това. Е, кув пас да. Да. Браво. Десно. Имаш десно. Он вече се скри. Он вече е тук му, он да влезе навътре и това е Росен. Така, бива. Не, за сега. Ай, Гошо. На Гошко. Ай, влезе. Ай! Добре, може така. Добре. Не, Сада виж. Браво! Дай, Валя! Айде, Валя! Ай пак!
Дайте да тиските голове! Стоянък, не? Трябва да точи! Трябва да точи! Ай! Няма гой! Няма гой! Не ни вкарат гол. Аз кажу, взимане играта малко. Да, второто по време. Гри за нещо. Браво. Не га видя. Да на Крисове! Мале! Добре, бе, Крисо беше сам. Абе, за цаня няма! Ама ти го изеде сега. Вратар! Спасихме положението. Има избега. Ай, Крисо! Ай, Покажи му набеги го, нещо. Крисо. Така. Ай! Чао! Ай, чао! Мама ти! Не, тази с злоба игра. Нали да си тук? Айде за добивката! Вратата, Илю. Не. Амоно, така ке и голке. Аре, ви го тръгне един път. Правят всичко, гол не може да вкарате. Това е проблема. Аме много, да. Ай, Георги! Пусни му! Ай, саде! Ай, коце! Айде, коце! Айде! Ай, саде! Ай, коце! Айде, коце! Айде! Вижте се засили. Браво! Силно, брате! Силно и във вратата, бе. Додека така. Вижте се засили. Браво! Силно, брате! Силно и във вратата, бе. Додека така. Дайте му донка да е пресен. Така. Ти му се удари па на него, баш. Браво, Доне. Да, пази. Браво, Доне. Така трябва. Я сега трябва да го надъхат нашите малко. Айде, Дино. Гол. Дайте му донка да е пресен. Така. Ти му се удари па на него, баш. Браво, Доне. Да, пази. Браво, Доне. Така трябва. Я сега трябва да го надъхат нашите малко. Айде, Дино. Гол. Наката сега да вкарай гол, ай. Айде, днеската е печен, бе. Как да не? Това е къде наведе главата. Вие нещо така, не? Ай. Спокойно, Доне. Виж как изигра с право. Браво, Доне. Дигна, ама имаше ли, немаше ли.